Тенко! Давай, я тебе прочета. Аз мога да направя салто. Снимай, Праско. Снимай сега и там. Един наш приятел вече клас каза салто, а да направи само. Давай, праси! Давай. Супер сик. Я някакъв друг трик. Дай да напокажеш. Чакай, седиш ли нещо? Не. А, виждам. Праско, давай. Я стоя малко на ръце. Ти си стоя малко на ръце. Абе, прави каквото искаш. Отивай надалеч. Давай, прави. Фикс трик. Я пак. Не, пак само научно. Ама и той ли може да прави цигански колела? Бабайката! Вие, ако беше направил шпагат, я се пробвай. Да. Не, човек, направи циганско и на шпагат стъпи. Можеш ли го? Я тръщи. Питай се. Не, дай на мене. Дай. Да. Да, ти прав. Прикольно знаеш. Я пробвай едно салто. Салто, бе, човек. Пробвай се. Брат ми не може да прави салто. Той завива много. Вижте го. Абе, салто, бе. Браво. Я сега с една ръка. Браво, направи салто.
Да, ти правиш картурване. Дръж да се да покажа. Това е за пен. И се пробвай. Я стой малко на глава. Като мене. Като степкливи тъвки. Не мой да стишне глава. Нарде. Степкливи тъвки. Ей, тъвката ще я шибна в устата. Да я изде твоята пиклива тъвка. Пиклива тъвка. Защо ти пугай как сарай от майка? Трябва малко да кажа. Ти. Какви са тия пикливи тъвки? Няма фокус имаки. Това е новото ходение. Ай, спори. Страници. Аре, още един трик и спираме да гледаме кипчето. За финала най-якият трик направи. Какъвто знаеш. Най-якият трик. Айде да направим братско катурване. Чакай. Братско катурване. Трябва още един да снимаме. Пак стави стоп.